Късоверижните масни киселини са едни от най-важните молекули в тялото, а ние не можем да ги произведем сами. Те се образуват само по един начин, когато полезните бактерии в червата метаболизират фибри. Най-важните са три – ацетат, пропионат и бутират. Бутиратът е основното гориво за клетките на чревната лигавица. Той заздравява чревната бариера и не позволява на токсини и възпалителни молекули да навлизат в кръвта. Ацетатът и пропионатът регулират имунната система и намаляват хроничното възпаление. Тези молекули влияят и на мозъка. Намаляват невровъзпалението и участват в уста, черва, мозък, което се отразява на настроението и концентрацията. Чрез тях микробиомът понижава pH-то в червата. По-ниското pH прави средата неблагоприятна за патогенни бактерии, гъбички и паразити. Без фибри няма късоверижни масни киселини, а без тях няма истинска защита, баланс и здрав микробиом. Ако темата ти е интересна, ме последвай за още полезни съвети.